често пъти се започва на обвинение, дали той ти искаш прекалено много секс или ти искаш прекалено малко секс. Казвай, можеш да желаеш това, което имаш. Тоест аз, да, ние вече сме заедно, прането, рутината. Да. Аз те имам реално. По принцип мъжете свършат горе-долу за 7 минути, жените свършат горе-долу за 15 и над 15. Здравейте отново с канала на Жените БГ. Нямам търпение да представя следващият ни гост. Казвам здравей на Ванина, с която така отскоро се разбираме да се видим, но се радвам, че успяхме. Ще те представя като секс коуч. Да. Става. Става. Добре. И веднага те питам, защо реши да се насочиш към тази област всъщност? Всъщност историята е доста дълга, но има много общо с Берлин и с това, че се преместих да живея там. Всъщност тогава започвам много повече да се интересувам от сексуалността си, от това какво ми харесва, от еротиката и от вкусовете ми и предпочитанията ми. И всъщност тогава разбрах колко много срам има около сексуалността ми и като цяло около сексуалността при жените. Ние много малко говорим за това, има много срам, с което, който обвързваме с собствените си желания. И всъщност така, стъпка по стъпка, се случи, че направих един тренинг в Сан-Франциско, онлайн, просто института в Сан-Франциско. И също така занимавам сексуално образование в Бърдин, са възрастни доста време. Така се случи, че нещата се наредиха. Да. Добре, ти казваш, че има много срам, когато се отнася за сексуалността на жената. Това в България ли? Ти наблюдаваше ли в Берлин подобно нещо? По-свободно ли беше там? Можеха ли жените там да говорят по-свободно на тази тема или и те са като нас? Това е супер въпрос, защото аз приясна съм се върнала от Берлин вчера, ония ден. Ето, значи, тъкмо си. Припомних си. Да. Има разлика, разбира се. Все пак Берлин е един от най-така сексуално освободените, сексуално позитивните градове, в които съм била. И е нормално да има много голяма разлика. Разликата в това, доколко, нали, се гледа на секса като на нещо, как да кажа, хубаво нещо, което е важно и доколко хората се чувстват комфортно да са експресивни относно предпочитанията си. Да, тук имам повече срам, но не бих казала, че някакъв типичен срам само за България. Примерно аз живях в Щатите доста време и там бих казала, че има доста срам, свързан с секса. По-скоро, може би, Берлин не е най-добрият пример за сравнение, просто защото той е екстремно свободен в това отношение. Другата крайност. Да, аз бих казала, хубава за мен, но за някои хора може да е прекалено. Но да, може би Берлин просто не е нещо, с което може да го сравняваме. Да. Като цяло българите и като че тук на Балканите, може да е свързано и с комунизма, не знам, имаме повече срам, вързан с секса, малко по-се притесняваме да говорим, малко повече, имаме такива ни стереотипни схващания. Това се отнася особено при мъжете, които ако имат някакви предпочитания, които да са по- как да кажа, нестандартни за мъжете, много се притесняват да говорят за това. Така че да, има по-високо ниво на срам, но не е нещо фрапантно, така различно, да кажем, Щатите или Италия, Испания, нещо такова. Да. А ти наблюдаваш ли последно време така да има леко отпускане по темата? Започват ли хората да говорят по-свободно или все още си стоим на предишното дередже? Тук е малко конфликтна ситуацията, защото аз от личния си опит не забелязвам подобно нещо. Но самият факт, че все пак имаше телевизионна рубрика на тази тема в горе-долу сутрешен блок. Да. Самият факт, че все пак правим събития и хората идват и се интересуват. Самият факт, че идват хора при мене, говори за някакво, как да кажа, някаква стъпка напред, някакво превъзмогване на този срам и все пак някакво желание за разговор на тази тема. Просто аз в личните си наблюдения не съм сигурна, че е така, но като цяло да. А теб за какво те търсят най-често? Различни, как да кажете, не са проблеми, предизвикателства, да речеме. Аз се виждам и с двойки, виждам се и с хора индивидуално. С двойки доста често работим върху желание. Не еднакво ниво на желание, което е много типично, просто това е съвсем нормално, много е рядко да срещна човек, който е абсолютно на твоето ниво на желание, винаги ще има малко, един ще иска повече, другия по-малко. Това е, може би, най-типичното с двойките, а пък вече за индивидуални консултации. При жените много често говорим за болка, много често говорим за невъзможност за пенетрация, точно тази болка, липса на желание. При мъжете често говорим за еректилна дисфункция или пък преждевременна еякулация. Но много често наистина всички тези неща са обвързани точно с този срам, който имаме и това, че не можем да се отпуснаме в еротичната ситуация. Да. А когато говорим за двойки и различна степен на желание, получава ли се
така леко накърнено самочувствие от страна на единият партньор, който има повече желание. Да, и в двата случая. И този, който има повече, и този, който има по-малко. Защото често пъти се започва на обвинение, дали той ти искаш прекалено много секс или ти искаш прекалено малко секс. Mm-hmm. Върви в двете посоки. Винаги си виновен обаче. Да. Зато да. Трудно има на хората да го комуникират това, а им е трудно да разберат, че не, партньорът ти не е задължително да има същото желание, както твоето. Mm-hmm. Особено голяма разлика, когато говорим за хетеро двойки, за мъже и за жени, тъй като много често при жените желанието работи по друг начин. То е по-скоро отговарящо на стимули и отговарящо на специфични неща, отколкото спонтанно. При мъжете по-често е спонтанно. Mm-hmm. Тоест, ако си мислят, че могат да задам срещу нас и да кажат, хайде да правим секс, и ние би трябвало по същия начин да кажем хайде. А много често това не е така. Да. Поне, според мен, може в началото да работи, mm-hmm. но вече, когато станат по-дългосрочни взаимоотношенията, тогава може би не се получава. Да, в началото винаги говорим за този меден месец период, той е mm-hmm. година, година и половина. Може да е повече, може да е по-малко. Супер, ако да е повече. Да, но това е в случай, че връзката е нова, има много хормони, които абсолютно бушуват в момента, страстта е на много по-високо ниво. И е нормално тогава, нали, да се пренебрегва тези неща и абсолютно всичко да се случва спонтанно. Да. Обаче този период не може да трае вечно. Той... Добре, а когато отмине този период, какво правим? По принцип това е периода, когато хората започват да идват при мен. Да. След като изтече първи медения месец. Аз винаги говоря, че е хубаво още преди да изтече този период да започнем да комуникираме за желанията си. Защото в началото може да няма толкова значение. Всичко е страстта и това, което се случва, и не мислиме толкова, абе това ли е точно, нали, което ми харесва, това ли е точно, което искам. И когато свърши това период, ние някакси не знаем какво правим сега. Толкова беше хубав секс, сега го няма. А всъщност разговорите и комуникацията стават изключително важни в този момент. Защото тогава е момента да започваме да говорим какви са ми желанията, по какъв начин искаме да ме докосваш, какво ми харесва. Дори малко, това като го кажа, хората умират от ужас, малко планиране помага в този сряда, случай. 8 часа. Да, като аз не говоря за планиране на секс, аз не говоря с 8 часа голи. Започва с или без теб. Да. По-скоро говоря за планиране малко на време заедно, на малко интимност. Дори ако е докосване или просто дълбоки разговори, които не са изпрали, пуснали баралнята, свършили... Не знам си какво си платили сметките, нещо, което е извън това. Да. Тъй като ние се променяме, имаме нужда да комуникираме това с партньора до нас. Какво ми харесва, какви са страховете в живота ми, какво се надявам да се случи. И това е задълбаване на интимността, което е много необходимо точно след свършването на този период. Да, но пък това дали винаги успява да помогне при такъв проблем, да го наречем. Когато леко отстъпи вече страстта и когато... Някакси понякога се получава едно като задължение. Аби, сега то не е, как да кажа, панацея. Всяка една връзка си има своите особености. Всяка една връзка ще има различни методи, които да използва. Но по принцип това си е и не е само проблем на страстта. Това като цяло е проблем на връзката, така да се каже. Защото много хора прескачат от връзка на връзка, когато свърши този период. Да. Тоест, връзката година и половина, свършва този страстния период, в който съм влюбен и та-та-та-та-та. И за мен връзката вече не работи и аз се тръгвам. И много ни е насаждано това и от филми, и от медии, навсякъде, където го виждаме, че това е нормално. Че всъщност това състояние на влюбеност трябва да продължи през цялото време на връзката, което е абсолютно невъзможно. Така че тук дори... Трябва да треперим 10 години, след като сме заедно, вече трябва да треперим, като видим партньора. Което, в смисъл, то дори не е и, как да кажа, физически възможно, в смисъл, то е изтощително това. Да. Но го има това насаждане и хората вярват в това, нормално. Така че тук дори не говорим за проблем на секса, говорим за реалността на една връзка. Тоест, разочарованието и това да се приема, че е такава ситуация, е първото нещо, през което трябва да се мине. Няма как да не се мине през разочарованието, да. Идва ли такъв период? В този период ли най-често започват изневерите, всъщност? Когато отмине медения месец и сега ще си кажа, не, тук ще си намеря нещо странично, което да ми е по-такова, по-страстно. Ново страстно, да. И да, и не, изневери има и когато връзката е по-дълга.
Има, може би, някаква закономерност, особено хора, които са свикнали година и половина да са в една връзка и после вече след като свърши този период да напускат връзката. Mm-hmm. Да, възможно е тогава да потърсят друг човек. Да, възможно е тогава да се случат изневерите, но пак казвам, това е точният период, в който е хубаво да се започне наистина да се говори за по-дълбока интимност, да говорим вече за някакси по-откровенно за нещата, защото преди това се носиме на тази вълна розова. Mm-hmm. И не виждаме всъщност какво се случва, но когато ни удари действителността, е хубаво наистина да седнем и да комуникираме. Има ли такова нещо, че като цяло се разчита повече на нас, жените, да поемем инициативата, когато точно този период страстта отмине и сега ние трябва да започнем с бело, с някакви такива изненади и така нататък. Тоест ние да сме по-активните, така че всъщност нещата да се получават. Супер въпрос! Не знам доколко е дали се очакват нас да сме по-активни, колкото ние всъщност усещаме го и като задължение някакси. Mm-hmm. И всъщност има го и момента, че ние в този момент качим се малко по-склонни да комуникираме. Да. При мъжете го има този срам, доста силен, аз какъв съм, че това не се е случило по този начин, какво не е наред с мене. Mm-hmm. Докато ние сме по-склонни в този период да търсим някакви решения, както ти каза. Да. Това го виждам аз и в въпросите, които много жени ми задават. Много често е, всъщност въпросът е как да променя желанието си за това, че на него да му харесва. Което дори погледнато като въпрос мен винаги ме стряска, защото всъщност твоите желания са приоритет. Да. И всъщност това... Скоро трябва да намерите начин, така че да. На двамата желанията да са окей. Да. Има обикновено допирни точки и може да се направи някакъв лек компромис или компромис, но той в никакъв случай не бива да е аз така да се нагода, нали? Mm-hmm. А ние много се нагаждаме. Да. Тъй като не сме свикнали толкова много да говорим за нашето си удоволствие, ние много често не го и познаваме, не знаеме точно какво ни харесва. Mm-hmm. И социализацията ни отделно, нали? Да сме малко по-отстъпчиви, да сме добри, mm-hmm. да сме мили и та-та-та-та. И оттам вече ние някакси се опитваме да се нагодиме към неговите желания, което всъщност е грешка. Въпросът е ти да намериш своите желания на теб, какво ти харесва, за да можеш да ги комбинират с партньора. Да. Добре, какво можем да направим, за да така да си запалим тая искричка помежду си, когато вече отношенията си по-дългосрочни, знаем си ежедневието сега, нали, прането, госбите, всичко си е на дневен ред и трябва да намерим сряда в 8 часа малко време за тази дейност, защото все пак и ние сме хора. Така, да. Ами има много методи, много начини това да се направи. Естер Перел е чудесен автор на тази тема, тя говори адски много и за изневяра, и за загуба на желанието. Mm-hmm. Това, което тя много често казва, е можеш да желаеш това, което имаш. Тоест аз, да, ние вече сме заедно, прането, рутината. Da. Аз те имам реално, ние си имаме един друг, мога ли да желая? И това, което тя много обръща внимание, е поставеното на дистанция. Желанието се разгаря, когато има дистанция. Mm-hmm. Желанието се разгаря, когато нещо ми е любопитно, когато видя партньора си в нова светлина, когато видя партньора си в... Светлината, в която на тях им е комфортно, примерно работна среда или среда, mm-hmm. или артистична среда. Така че това винаги е нещо, което така доста съветвам за двойки и всъщност да практикувате. Примерно дори излизане заедно, флиртуване с други хора. Това може много да стряска някой, но всъщност ти когато видиш партньора си, че флиртува с друг, да, може да се получи някаква ревност, нормално. Но го виждаш и той човек отново като еротичен, като човек, който може да има еротично, как да кажа, излъчване и еротични транзакции с други хора. Възможно ли обаче този експеримент да завърши добре? Сега зависи от хората, наистина. Да. Зависи с каква нагласа са. Ако това им се струва абсурдно, в никакъв случай не го препоръчвам. Просто да. Това е въпрос за това как се усещате. Сега имаме замисли, аз така като, не знам, не знам точно как бих се почувствала. Да, пак казвам, светлина. Зависи от хората, но е хубаво да се поставя една дистанция. Хубаво е да има все пак малко авантюризъм, защото без авантюризъм тя желанието няма как да се появи. Mm-hmm. Тоест трябва да има нещо, което е незнайно, нещо, което ти е любопитно за другия. Да. Може дори да ролеви игри, ако това не е. Примерно да се mm-hmm. срещате навънка, да се срещате в ресторан, да се срещате извън този контекст, който е къщата, прането. Да. Така. И другото, което те са две неща, другото е всъщност сближаването. Тоест трябва хем да има отдалечаване, хем да има сближаване. И сближаването е точно това, което казвам. Винаги противоречие. Ами винаги, да. Но трябва да има, наистина да се задълбочи тази комуникация. Защото ако не задълбочите комуникацията за това, какво ми харесва и какво искам в секса, ще седите на как да кажа, доста повърхността част от сексуалността и от това, което можете да
разгледате и няма как дори да задълбочите интимността си, защото в много случаи интимността минава през секса. Да. Получиха ли се повече проблеми през пандемичния период, в който бяхме затворени? Имаше ли повече секс или секса стана по-малко? Аз не мога тогава да отговоря на тази въпрос, като аз започнах да практикувам по време на пандемията. Mm-hmm. Даже малко след. Реално практикувам 2 години. Така че не бих казала, че знам. Да. Ами, добре. Едно от разнообразията, което, нали, съм чувала да се препоръчва, е използването на секс-играчки. Mm-hmm. Много голяма част от мъжете, когато чуят секс-играчки и така леко са стресирани от тази тема. Защо така се получава? Ами има го мита, че секс-играчките едва ли не ще изместят всъщност мъжа, пениса и така нататък и така нататък. Това е мит. Абсурдно е да мислиме, че нещо, което не ни дава тази интимност, тази близост и тази емоция, която искаме да изпитаме в секса, всъщност ще замести целия секс и цялото пътуване, така да го кажем. Mm-hmm. Играчките са супер, но те са наистина нещо, което може съвсем физически да ни даде удоволствие, което да е абсолютно различно, да кажем, от това, което получаваме при секса с партньор, но те не са нещо, което да замести. Това са просто две различни неща. Да. А как да започнем разговор на тази тема? Искам разнообразие, например. Как да го... Често срещам просто това. На първо време е хубаво да... Как да кажа? Защото веднага понякога се появява въпроса, защо не ти харесва ли? Не съм ти достатъчен. Да, което няма правилен отговор според мен. Това е един от въпросите, който няма как да излезеш така сух от водата. Да, по принцип съветвам, когато започва този разговор, винаги да подходите с обич и грижа. Какво значи това? Това не значи искам да започваме да пробваме секс-играчки в секса. По-скоро уверете го този човек, че всъщност това, което се случва между вас, ви харесва. Mm-hmm. Защото когато го получиме този... Започваме с комплимент. Ами да, или просто така и така, начинът по който правим нещата ми харесва, носи ми удоволствие и така нататък, но бих искала да опитам и нови неща, имам нужда от разнообразие, както може би и човека също тебе. Така че малко да се подходи с внимание, да, с грижи и с любов, а не да изцепваме въпроса директно. Да подходим с внимание. Също другия вариант, извинявай, че да прекъсвам, е да първо да разгледаме играчки, които са повече ориентирани към него. Т.е. да разгледаме пенис пръстени, да разгледаме може би някои вибратори, които могат да се използват върху пенис. Т.е. все пак да напомним, че сме заедно в това и че не искаме нещо задължително, което само на нас ни носи удоволствие, а не искаме просто да подобрим като цяло нашето преживяване, на двама ни, не просто нашето. А какво правим, когато партньора ни има някакъв фетиш, на който ние не можем да отговорим? Т.е. ние не можем, а не искаме. Да, да кажем, да, добре. Интересна ситуация. Нерядко я имам. Сега, по принцип много хора в този случай просто се примиряват и казват, аз няма да си получа това, което искам. Окей е, обичаме се, просто ще пренебрегна желанията си. Което много хора го правят, но за съжаление не е нещо, което аз съветвам хората да го правят, защото това значи, че ти някаква голяма част от твоята идентичност просто я затваряш и живееш без нея. За мен дори сега самата аз се убедих колко много ми липсва тази свобода сексуална, когато бях в Берлин. И че всъщност аз сега 4 години съм живяла без нея и съм си отказвала. Да. Което не е нещо, което наистина искаш да направиш. Пак казвам, това е рязане на идентичността. Оттам нататък вече е хубаво да говорите и да видите каква може да е опцията за вас. Има ли начин, може би да се отвори връзката, за да се по някакъв начин този фетиш да бъде срещнат. Има ли начин за някакъв компромис, може би да не е точно фетиша, да е нещо друго. Какви опции има? Защото опциите може да ни струват, че няма никакви, но опции има. Да. Е хубаво да се водят разговори за това. Това голям препани камък ли? Има ли как да доведе до раздяла подобно нещо? Има как да доведе до раздяла. Особено, когато говорим за фетиша, не за кинг, тъй като фетиша е всъщност нещо, което без което ти не можеш да изпечеш удоволствие в секса. Когато говорим за фетиш, примерно започваме да говорим и за еректилна дисфункция, която при мъжете, защото примерно ако ти се кефиш на крака, да кажем, защото това е най-популярният фетиш, просто за това го използвам. Доста е популярен, да. Обаче всъщност партньорката или партньорът отказват как да кажа, да зволят този фетиш. И за това започва... Не по-често при мъжете? При мъжете, да. А при жените кое?
Честно казвам, упражнението е толкова затрупано вече с срам и с такова, че не мога така на първо четене да кажа някакво. Абе сега бяха много така разпространени, според мен, тези от 50 нюанса сиво. А BDSM? Да, така много се разгърнаха, започнаха книги, филми, всякакви чудеса. Има ли такива фетиши наистина при жените или по-скоро си е, не знам, чисто любопитство? Аз не бих казала, че тук има разлика между мъжете и жените. Има хора, да, които имат специфични фетиши, свързани с BDSM. Примерно може да е болка или къмшица или връзване и така нататък. Това казвам, че проблема при фетиша е, че ако не се задоволи, всъщност и удоволствието от секса става много трудно. При мъжете стига до еректилна дисфункция, при жените може да стигне до болка, тъй като няма и достатъчно упражняване. И така нататък. Така че, когато е фетиш, да, добре е да започнем по-активно да търсим решение на въпроса. Когато е просто кинк, е малко по-различно, защото... Какво представлява? Кинка е доста субективно. Доста субективно. Всъщност, понятията е като нещо, което е кинки за мен, примерно, може би няма да е кинки за теб. Тоест, някои хора смятат аналния секс за кинки, а други може да смятат и свитките за... Оран трубов за кинки, докато за други кинка е примерно болка, връзване и така нататък. Но при кинка не е задължително това да е посрещнато, за да можеш ти да изпиташ удоволствие по време на секс. Тоест нещо, което ти е интересно, харесва ти, но не... Не е задължително, да. Разбрах. Докато при фетиша вече става малко, това ми е необходимо, за да мога да, да свърша да изпитам удоволствията. Да. Интересно, не съм знала, че се разделят на две. Ето, образовам се така. И аз. Преди малко ти спомена за това, че минава този розовия период, хубавият. И понякога, да, наистина не си задавам въпрос сега точно какво ми харесва. Абе всичко ми харесва, всичко е хубаво и правим един готин секс. Обаче минава някакво време, минават години и изведнъж тоя готиния секс нещо започва да става един еднообразен. Еднакъв, да. Да, който не е бил в началото. Това защо се получава? Не се, как да кажа, може би така като сме в ежедневие и гледаме да е по-набързо, изморени сме или защо не си даваме зор? Да, влизаме в рутината и отново точно този авантюризъм изчезва. И когато го няма този авантюризъм, ние подхождаме към самия секс без този авантюризъм, без любопитство, без желанието да разглеждам, защото когато сме нови, това е ново тяло на тебе, всичко ти е толкова интересно. Реакциите, човека, всичко ти е вау. Като вече след като отмина този розовия период, ти ги знаеш тези неща. Няма го любопитство, няма тази креативност, която те движи. И затова казвам, хубаво да има едно отдалечаване, една дистанция, да може да се намираме отново. И да експорваме различни неща, да разглеждаме различни неща, които може да ни харесват. Когато говорим за хетеросексуални връзки, на мъжете или на жените е по... Кой от двата пола е по-склонен да му мръзне секса по-бързо? Или няма такава закономерност? Да, не бих казала, че има закономерност. Пак зависи какъв е секса, получавам ли секса, който искам. При жените много често срещам да не получаваме секса, който искаме, тъй като ние просто не знаем. Не знаем какво искаме или не знаем как да си го поискаме? И двете. Пак казвам, тук много общо има срама. Много общо има това, че ние не сме, как да кажа, разглеждани достатъчно, какво може да ни харесва, не сме мастурбирали достатъчно и не сме имали достатъчно сексуални партньори, с които да експериментираме. Така че в повечето случаи това, тази липса на разговор, липса на знам какво искам идва от нас. Но пак казвам, има случаи, които и при мъжете това не е рядко, особено когато говорим за мъже, които искат да са в по-починена роля, особено тук в България. Да. Тъй като това тук се вижда не е мъжко, не е достатъчно, как да кажа, мачо, което са някакви страшни стереотипи и пречат на собствената ни сексуалност. Казват наистина, че ние жените не се познаваме достатъчно добре, че мъжете много по-добре си познават тялото и желанията, отколкото ние. И казват, че много малък процент от жените, това е, което аз съм чела, сега не знам доколко е достоверно, ти ще кажеш. Много обичам данни. Така, ето моите статистики бяха, че много малко жени успяват наистина да достигнат до оргазъм по време на секс. Това така ли е? Аз четох за 30%. Уф, окей, доста ниско. 30% е всъщност само от вагинален оргазъм, т.е. само от пенетрация. Това е доста така спорен процент, между 20 и 40, средното е 30, да. Това всъщност е процента на жени, които свършат от пенетрация. Да. Това, което виждаме по филмите, започват хората да правят секс, цак пенетрация, цак 10 минути, жената свършва, това е абсурдно. Не се случва.
За някои хора се случва. Знам. Постоянно трябва да го казвам. Това е да разочаровам, да. Свикнах. Разочаровам в момента много хора и много жени, които са симулирали и в момента започват да се изчервяват. Ами да, то понякога нямаме друг избор. Както и да е. А, това, да, много трудно може да се получи, пак казвам, има процент на жени, които могат да го постигнат, но не е толкова голям процент. Всъщност статистиката за свършване по време на секс, която включва вече някаква друга стимулация, да кажем, китова стимулация, стимулация на зърната или нещо такова, е доста интересна, защото 95% от мъжете свършват по време на секс, да. 65% от хетерожените не свършват по време на секс. В смисъл това може да включва всякакъв вид секс, да. Продължителност и така нататък. И 85% от жените, които са бай или са гей, всъщност свършват по време на секс. Тоест, проблема тук... Те са тук... по-привилегировани. Проблема не е в жените. Това идвам да кажа. Не е проблема в жените. Как ги обвиняваме? Мъжете, те си виновни. Значи не е толкова да обвиняваме на мъжете. Просто е просто... Къде е проблема? Какво правим? Да. Липса на комуникация. Значи, хората си мислят, че дължината на секса, примерно, който обикновено хетеро двойките имат, който е достатъчен за мъжете. Те си мисля, че трябва да е достатъчно и за жените. Аз съм срещала в учебник по психология, български учебник, в който пише, че ако до 15 минути не можете да свършите след секса с партньор, имате аноргазмия, който е пълен абсурд. Жените, на жените ме необходимо повече време да свършат. Това минимум 15 минути. Не съм знаела, че има такъв термин. Да. Да. По принцип мъжете свършат горе-долу за 7 минути, жените свършат горе-долу за 15 и над 15. Mm-hmm. Значи оттам идва първия проблем, просто няма комуникация за това, да. И хората не знаят. От тук нататък вече има и други комуникационни проблеми, колко предварителна игра ни трябва, колко пенетрация ни трябва, трябва ли наистина винаги да стига до пенетрация, трябва ли да свършим от пенетрация. И много неща, за които просто не се говори. Затова избягвам да обвинявам мъжете или жените, просто информацията, която я има, някакси не се обсъжда и не я знаем. А доколко ние жените сме си виновни за това, че така в голям процент, почти всяка една жена е симулирала. И доколко симулирането трябва вече да, така, да отстъпи малко и да се покажат всъщност истинските емоции. По принцип аз го разбирам това с симулирането. Въпросът е, че понякога твърде дълго продължават нещата, ти искаш да приключат. И това ти е най-лесният начин да си измъкнеш от ситуацията, да го кажем така. Да кажеш на партньора ти, окей, супер, си стига толкова. Стига толкова, да, свържихме, да. Въпросът е, пак казвам, че всичко всъщност е обвързано с този срам. Нас не е срам да си кажем много пъти, че не можем да свършим. Страх ни е да нараниме човека от среща. Да. Да не би човека да си кажем нещо не е наред с мен, не може да свършиш с мен, с други хора свършваш. Така че, пак тук не е търсене на вина, според мен, ами по-скоро ситуацията, в която сме поставени. Това, че трябва винаги да свършим от пенетрация, че се очаква от нас, това, че не искаме да наним партньора, това, че ни е срам да си кажем, за да не ни видят някакси, че сме нещо счупени, че нещо не е наред с нас, ето не можем да свършим. Има много фактори за това. Аз, например, понеже аз много ми е трудно да свърша с партньор, едва ли не е невъзможно. И това много често го казвам. Много често в самото начало казвам, шанса да свърша много малък. Нека да не се концентрираме върху това. Да. За мен секса носи достатъчно удоволствие без да свърша. Защото най-за мен досадното нещо е някой просто да се опитва толкова да се старая аз да свърша и да ми казва, нали сега трябва да свършиш, ами аз не мога да свърша така. Така че като има часовник. Така. Да, хайде, сега ще свършим. Не мога. Еми, сега и по филмите го има. Хайде, давай сега. Да. И обикновено жената точно в този момент. Аз не знам как го правят. Като машини сме, да. Да. Постига до някакво това нещо. Добре. Трябва ли да признаем на партньора си всъщност, че е имал симулация? За да започнем така по открита дискусия? Или да запазим тези моменти в тайм? Тук е вече въпрос на избор. Наистина е въпрос на избор. Доколко мисля, че партньора има капацитета да е окей с това. Доколко мисля, че партньора ще подходи зряло към ситуацията и няма да бъде наранен изключително много и да подходи емоционално към това. Така че наистина въпросът зависи от връзката, зависи от партньора. Аз по принцип съветвам да има все пак някаква честност и да се говори за тези неща, тъй като това ще доведе първо до интимно, второ до промяна в начина, по който правим секс. И може би няма да се наложи да стимулирам от тук нататък. Да. Но пак казвам, това е въпрос на избори. Нито един от тия избори не е нещо лошо, не е нещо да. Грешно.
Не знам коя актриса беше, сега ми излезе от главата, но каза, че е получила първия си оргазъм на 40, мисля. Да, възможно. Но защо? Защо чак на такъв късен етап? Имам предвид какво нещо не е достигало ли тогава успява човек повече да опознае себе си или с различен партньор ли, къде може да търсим проблема, ако една жена, например, не може да достигне до оргазъм с партньор. По принцип достигането на оргазъм с партньор може да е много трудно, както казвам, на мен самата ми е много трудно. Много пъти това е заради стимулацията, която получаваме, защото много пъти едно е да мастурбираш и да знаеш много добре каква точно ти е необходимо за да свършиш, друго е да се опиташ да го обясниш на някой друг. Има много неща, които пречат всъщност това да се случи. Боди имиджи, въобще това как виждаме тялото си. Това е много присъствен въпрос, когато говоря с клиентки точно за този проблем. Много от нас... Тоест, ако имаме комплекси за това как изглеждаме, може да повлияе върху. Абсолютно повлиява, да. Дори да нямаме комплекси, които да са супер изразени, в момента, в който почнем да правим секс, е възможно да заключим в главата си, да започнем. Сега тук така добре ли съм, трябва и наляво, трябва и надясно, не искам отгоре, това ще се види, това ще се види. И това страшно много те вкарва в главата ти, всъщност ти не можеш да се отпуснеш. Това наистина е главата на една жена. Само ние жените може да мислим по време на секс за подобно нещо. Аз да, мъжете мислят за други неща, примерно ще ми стане ли, но... Да, съм сигурна, че не си каза сега корема ми как ли изглежда в тая поза, примерно. И да, и не, има и... Да, има и случаи, когато и това е доста присъства, но в повечето случаи наистина проблема при мъжете този въпрос да добре ли ще се представаш, успе ли да задоволяш, ще ми стане ли, ще ми стане ли твърд, ще... Това е обикновено. Харесва ли? Ето това се случва в главата, докато при нас е тук сега добре ли съм, какво да направя сега, дали да застана така, той дали това ще иска, ама аз пак сега да си помисля така добре ли съм, ето това въобще се случва. Да, и той се получава много интересен секс по това време. Ами той няма как да се получи хубав секс, при положение, че и двамата сте тука и въобще не сте в телата си, няма го това присъствие. Затова дори в практиката си много често правя упражнения с хора, които са телесни упражнения. Просто малко да забавиме темпото. Малко да си усетиме телата. Защото когато си там и когато изцяло се осланиш на това, което усещаш, на това, което се случва, тия неща в главата ти малко позатихват. Успяват ли? Успяват, не е лесно, но успяват. При двойки като че ли е по-лесно да го видиш, защото се случва пред тебе. Да. При индивидуални клиенти това, което те споделят определено, ми говори, че да, хората успяват по-трудно е. При мъжете качели е по-трудно, просто те го нямат изобщо това като концепция да усетят емоциите в тялото си, да могат да ги изкомуникират. Просто в България не говорим толкова много за емоции, особено мъжката част. Но е възможно, да. Тук сега си наблюдавам един въпрос записан. Кои са най-честите заблуди, които мъжете имат относно секс-играчките? Че ще ги замени, може би най-голямата заблуда. И другото, което аз имам чувство, че мъжете, като говорим за секс-играчки, винаги си представят някакви огромни дилда, вибратори и така нататък. И не съществува. Правят сравнение с тях. Да, с пениса, да. Но като че ли идеята, че има и други играчки, които са примерно за клитор на стимулация. Има играчки, които дори може да са просто за зърна. Има играчки, които могат да се слагат всъщност на клитор и да се остават там. А някакси не съществува тази концепция и затова винаги си мисли за пенетрация, за играчка, която пенетрира. Да. Което не е така. И всъщност най-добрите играчки, които съм виждала така за инкорпорираме, за включване в еротичния живот на двойката, са играчки, които не са играчки с пенетрация. Примерно, по време на секс винаги може да използвате клиторен стимулатор. По време на... Дори когато вечерята в ресторант може да използвате едно от тези яйца, вибриращите, които са дистанционни. Всъщност, партньора може да контролира вибрациите, докато си хапвате. Така че, всъщност, отдалечаването на тази концепция, че играчка не трябва задължително да са така... да причат пениси, да. Е по принцип добре, защото... води до съвсем по-различно отношение. Има един въпрос, който витая в пространство дълги-дълги години. Размерът има ли значение? И мъжете много така търсят отговора. Да се стрепят, чакат. Да. Ами... Ние жените като че ли не му търсим отговора на този въпрос. Да, отговорът зависи. Знам, че този отговор няма много да зарадва хората, но отговорът зависи. Зависи дали пенетрацията е нещо, което задължително искаш да се случи. Дали пенетрацията е нещо, което е важно за теб. Примерно за мен и за много
Жени, с които говоря вече, пенетрацията не е този сублимен, невероятен сексуален акт. Това в повечето случаи е нещо, което при мъжете всъщност им дава по-лесен оргазъм, но не и при нас. Така че, да, ако примерно си човек, който харесва тази, как да кажа, това усещане на пълнота по време на пенетрацията, за тебе ще има значение. Но в повечето случаи и повечето, как да кажа, клиенти, с които съм работила, всъщност оказа, че абсолютно никакво значение няма. Да са спокойни. Да. И че всъщност, примерно, когато задоволяваме една жена, е много по-лесно да задоволим тази жена с пръсти, отколкото, примерно, с пенис. Много по-лесно е тя да свърши при пенетрация с пръсти или с орална. Айде, оралното е малко 50-50, но, примерно, с пръсти, отколкото с пенис. Така че, това са неща, пак казвам, за които не се говори достатъчно, които са там като информация. Които според мен също пак така поставят самочувствието на мъжа на кантар. Някакси според мен при тях голямата игра е, когато нещата се случват, секса се случва и тогава нещата се получат. Ако е преди това, някакси едно такова като бе не е точно. Не е победа. Да, тук всъщност проблема е концепцията и дефиницията. Понеже ние сме свикнали толкова вече години наред да дефинираме секса, секс равно пенетрация, пенетрацията е секс. И така да си го представяме и все пак, нали, да, продължаваме на рода, деца и така нататък. Да, когато говорим за това, окей. Обаче, в повечето случаи пенетрацията не е равна на секс. Секса е много повече, отколкото пенетрацията. И е важно хората това да го разберат, за да могат да си дадат разрешение, всъщност, да се насладят на всички други удоволствия, които могат да си дадат. А какво правим, когато така предиграта не е достатъчно дълга? И при разговор също не се получават нещата. Не ти казваш, примерно, имам нужда от малко повече, така, но пак не се достига до този момент на малко повече. Това е момент, в който може да дойдете при мен. Да. Ето. Тъй като когато има такъв букаш, нали, обикновено е нещо свързано с несигурност от страна на мъжа, може би много често се случва и тази несигурност, на мен ще ми падне, ако продължаваме половин час да играем предварителна игра и после няма да мога въобще да перформна, да се представя добре. И това пак се случва това в главата и така нататък. Така че това е момента, да, в който може да дойдете при мен и в който наистина да говорим за разтваряне на тази концепция за секса и за малко отваряне на тази кутия. А мъжете имат ли нужда от любовна игра? Абсолютно, да. Това, което забелязвам при много мъже, има абсолютно пренебрегване на всички други части от тялото, освен пениса. Пенис е важен, за него говориме, с него се справяме с нещата и така нататък. Обаче всички други части от тялото са, какво е това? Да. А всъщност много мъже имат, примерно, много сенситивни зърна. Но това някак си е женствено. В смисъл, аз съм сигурна, че българския мъж ти каза не, глупости. Аз въобще, дори да им харесваш, кажат не. Това не съм аз. Да, това е ситуацията и с, пак казвам, и с BDSM играта за мъжете, които примерно искат да са малко по-подчинени, да не са доминанти. Пак това са стереотипи, които всъщност вредят изключително много на собственото ни удоволствие. Това не е мъжествено. Това не е окей, ще ми се подиграят и така нататък. Всъщност е важно да говорим за тия неща и в повечето случаи, 80% от случаите мога да кажа, че жените много ще се изкефат. Ако има открит разговор. Ако има открит разговор и ако има нещо, примерно хареса ми да докосваш зърната ми или бих искал да съм по-подчинена в някои моменти, а не винаги аз да съм шефа в отношенията. Да. Защото това също е изморително. Примерно ние очакваме от мъжете винаги да инициират. Ние почти никога не инициираме. Това е ужасно изтощаващо. Много често при мен идват хората и казва, аз вече ме страх да инициирам, понеже не знам каква е реакцията от отсрещната страна. Може да е да, може да е не, но се научава едно такова, един страх от отхвърляне. Да. Това е момента, когато и тя може да инициира малко, но пак това са стереотипи. Не как ще инициирам аз, мъжа винаги трябва да инициира, но това пречи на здравословния сексуален живот. А какво правим, когато вече се породи такъв страх от отхвърляне? Независимо дали е в мъжа или в жената. Има много методи да се говори с това. Първо, да се работи с това. Първият метод е практика. И дори практика, която да включва така по-дълбоко свързана на по-дълбоко ниво. Тоест да седнем един с друг, да забавим малко темпото, да спреме да говорим за 10 минути и да се опитаме наистина да опипаме границите си с разговори с действия. А съвсем друго е, когато поискаш нещо от някой и сте в тази тишина и свързани по един начин, в една интимност,
отколкото ако просто го поискаш, минавайки по коридора. Просто отговора по съвсем друг начин ще бъде посрещнат. Другото, което е много любов и много практика също, как да даваме този това не. Как да го казваме. Не е необходимо да не махи се от тук. Или... нали? Защото понякога се стига до там. Да, да, понякога се стига до там. Не е необходимо това. Може да се даде грижовно, може да се даде с обич. Има как да се направи. Това е въпросът на практиката. А когато пак се връщам пък на темата за сексуалното желание, аз малко те прехвърлям от темата. Нищо добре. Когато единият има значително по-голямо сексуално желание от другия и няма много въртележка, нали, защото знаем, че обикновено тези моменти са, нали, в зависимост в живота, какво ни се случва, понякога ти си този с по-голямо желание, друг път обратното, но ако като хора сте, единия човек е с по-високо сексуално желание по принцип, а другият е с по-ниско, това има ли как да проработи? Може ли да стане наистина така момент на раздяла да се получи? Може да се получи момент на раздяла. Често пъти се стига всъщност до момент на раздяла точно заради това, но пак казвам, тук има много опции, които някакси не ги обсъждаме и не ги виждаме. Да. Една от опциите е всъщност човека с по-ниското желание. Първо е хубаво да знае, че това е окей и за двамата. И второ да видят как работи желанието при един или при другия. Защото много често човека с по-ниско желание просто е с различно желание. Тоест, ако говорим в случая за жена, примерно аз може да имам нужда от повече стимул. Да. Ако застанеш така в коридор и ми кажеш, хайде да правим секс, най-вероятно няма да подейства за мене. Да. Но ако има някакъв сексуален стимул, който ми харесва, ако има докосване, ако има думи, ако има някаква специфична атмосфера, е възможно всъщност желанието ми да проработи. Може би ми трябва повече anticipation, повече очакване. Така че може би дори комуникацията по телефона предварително. Да. Може да е нещо, което да задвижи желанието ми. Важно е да се види как ми работи желанието, какво е желанието ми. И тогава вече да се види и може да се постига някакъв компромис или може някакси да се уравновесят нещата. Да. Като че ли с времето, колкото повече, нали, става дълга една връзка и се отпуснем вече в ежедневието, толкова повече забравяме именно тези неща, да си напишем нещо. Да... А понякога се получава едно като неудобство. Все едно вече... нали, дори съм чувала някои мъже казват за женици, ао не, не, това е жена ми, нали, тя с тая уста целува децата. Ух, да. И защо се получава така? Има, нали, в началото сте правили хубав секс, разнообразявали сте така нататък и изведнъж ти си жена. Да, това има двойно, всъщност, как да кажа, две предпоставки за тази ситуация. Едното е комплекса Мадона Курова, който е много добре разучен комплекс, много се говорило за него, това е много типичен комплекс на точно това разделяне жена ми и другите. Т.е. аз мога да правя секс с други хора, мога да ги намирам сексуални, но тази жена, която ми е родила децата, която се грижи да съм изправ, която ми е готви, не, как така ще виждам сексуално? Много често се среща това. Тя става като майка се. Малко, да, малко навлизам в този, така, тази среда. Но като цяло го има този комплекс, говорено е за него, има начини това да се справим с него. Пак казвам, просто трябва да чрез практика и чрез различни, как да кажа, предпоставки, може отново да видите този човек като еротичен обект, като някаква за човек, с който можете да споделяте еротицизъм и сексуалност. А другата част от това е забравих. Добре. Кажи ми какво съветваш ти най-често двойките? Е, така като по-ценни, по-такива съвети, които ти остават и след сеансите. Сесии, да. Сесии, добре. Благодаря за думата. След сесиите какво ти остава? Има ли, нали, някои съвети, които най-много ти се повтарят и ти се струват най-ценни? Сега, по принцип, като коуч, като професионалист, не съм човек, който дава съвети. Аз работя с хората и по-скоро ги гайдвам, по-скоро вярвам, че те имат капацитета да се справят сами с нещата, с които се борят, и аз просто им помагам в този процес. Но не им казвам това и това и това. Правете, да, давам домашни, които не винаги хората ги правят, не е задължително да ги правят. Това звучи казвам, много готино. Не мога да кажа това и това, трябва така и така домашно, да постъпиш. За домашно, вечера в 8 часа. Да, домашни давам. Най-честото, може би, домашно, което давам, така да кажем, е, казва се Sense8 Focus, всъщност това е фокусиране върху докосването.
и фокусиране върху усещанията ни. Без пенетрация, за колкото време вие се разберете. Защото при много хора, които идват при мен, има точно тази липса на желание, рутина и така нататък. И много често откриваме, че те всъщност първо не знаят кой какво иска и кой какво им харесва. Да. И второ, подхождат към секса точно по този начин. Рутина е, хайде бързо да го свършим. Им липсва тази, това любопитство, това какво ти харесва, как да те докосвам, как искаш да подходиме към нещата, къде ти харесва, колко дълго ти харесва. Въобще това като информация липсва. И много често им давам точно това упражнение, което е първо докосване, после вече може би докосване на гениталията и продължава така на три етапа, е, докато стигне до пенетрация, може би след няколко седмици. Уха, доста време ще си почакат. Да. За повече домашни в описанието ще има социалните им мрежи, така че... Много ти благодаря, че ми беше на гости. Ако сещаш нещо, което съм изпуснала да те попитам, можеш да споделиш. Мога да споделя за еротичните салони, които правиме. Абсолютно. Всъщност те в повечето случаи с жени. Значи и... дамите да се чувстват поканени. Да, това е колаборация, която правим с FashionBG и всъщност включва секс играчки. Само, че не е просто да показваме и да говорим за секс играчки, но голяма част от всъщност салона е сексуално образование. Да. И говорим точно за такива неща, за оргазми, за каква стимулация ни харесва, какво можем да направим, за да си подобриме усещанията и удоволствието. И пак казвам, това са отворени събития за жени. И за мен са важни тези събития, защото хората се отпускат и говорят наистина за секс. Което като че ни нямаме... Няма много места тук в България, на които можеш това да го направиш. Да. И за мен са скъпи тези събития точно заради това. Добре. Ще оставим долу в описанието линкче и към следващото събитие, което супер, да, предстои. Така че, който желая, може да се присъедини, както и на нейните социални мрежи ще бъдат долу в описанието. Така че да може да потърсите за секс-консултация или пък домашно просто. Може само домашно, да. Може и само за домашно. Много ти благодаря отново, че ми беше на гости. Беше ми изключително приятно да си поговорим за всякакви теми. Значи препусках с теб през всички теми. Благодаря, че така остана на моето темпо. Добре ми беше, аз съм с ADD, така че беше ми чудно. Благодаря на вас, че останахте с нас до края. Знаете, и нашите социални мрежи са отдолу в описанието, така че побързайте, отидете, абонирайте се, натиснете камбанката, тя много обича, там е алгоритъма, знаете, ще излизат и други видеа, които надявам се ще ви харесат. Чао от нас и до нови срещи!